скъпи приятели, днес ще играя Rival. Също така, ако ви е харесало видеото, дайте лайк нагоре, абонирайте се за канала и штръгнете към банката. Но няма да е просто така нормално и ще трябва да убивам само с горелка. Сега, влизам. Джойстик. Сега срещу този. Този на кой играе? Компютър. Той аз съм на компютър, само че джойстика ми е свързан с компютъра. Не Crossroads, не Crossroads. Не е най-гарната карта. Не е Energy. Катана и Potion. Това ме е лоудауда с горелката. Оп. Сега да се преместя мишката. Оп, скок. Гори, гори, гори. И убих с горелка. Така, сега тук. Оп, скок. Почти. Сега, къде имат хора? Хора. Намерих си един човек. Не, хедшот, мама. Предишното видео, дето играх да убивам с RPG, беше много по-хубаво. С RPG се убива най-добре. Защо ме уби? Мисля, че и той сега ще вземе някакво пейтуинърско оръжие, не RPG-то, но може да не е така. Може да съм познал. Той нещо прави там. Ела да те грабна. Къде си? Но тогава ще обикалям назад да не дойде и той. Вой къде се качил тука? Скрия се. О, скок. Няма да ме убиеш. Ано аз тебе. Не, защо пак ме уби? Тъп. Сега скок. Оп. Горелка. Той не знае, че съм зад него. Сега тук се скрия. Сега ще го изгоря. Не. Как ме целиш така, бе, ти да не си някакъв хакер? Ще си позволя един път аз RPG. Поне един път във всички игри. Но вече нямам опити с RPG. Или с каквото да е друго там. Оп, къде си, бе? Този път не съм ти взел тъпата горелка. Пак ме уби. Този път горелка взимам. Не мислих, че играя срещу такъв хакер. Мислих, че той ще е слаб. Но се оказа, че не е. Ти откъде ма целиш така? Как, бе?
Само ако се падне арена, добре ще го изгърмя. Няма никой, така че рандомче. 4 в 4. Никога не съм избирал рандом 4 в 4. Давай. Но, който първо ми се абонира за канала, той ще получи скин кейс. Да го знаете. В това видео. Но много ви благодаря, че стигнахме 100 абоната. Добре, бик арена. Това ми е горелка. Почна. Това взел най-пейтвинърските оръжия. Защото има много ключови за това. Как му уби този шотгън ти? Давай! Нашия кой левела? 397. Никога не съм ме били с поне 350 левела в играта. Аз точно. Оп, скок, коцка, моцк. Кой ма бие? Позволявате си нещо? Арка Драгон. Не, той е убит. И друг е убит. Разколата. Сега ще направя една количка. Айде, отивам да фащам и кръците. Някой? Вече няма се базикам. Това беше за малко време. И скок. На кое място съм? Не. Как съм на 4-то място? Вой мислих, че аз извадих тази коса. Умирай! Никой не може да ме убие. Сега на кое място съм? Добре. 3-то. Повдигнах едно ниво. Даде място. Не, почти се прибих. Айде умирай. Перка само. Тук са умряли цял отбор. Ама ти нямаш да право да убиваш приятелите ни. Как му уби с този револвер? Как ще го фана? Добре, един уинстрайк. Пак, даже 2 в 2 вече.
Горелка, горелка. Давай. Аз ли съм най-високият левел или си го мисля? О, защо се падна Battleground? Добре, имаш Warhorn. Пускай. Къде ма стреляте, бе? Аз се събия самичък, бе. Айде, убий някой. Ко държиш това Assault Rifle? Дай, не мой да стреляш, не мой да стреляш, бе. Така, аз само ги бия. Отивай ти да направиш нещо. Пускай Warhorn и се заминали. Не! Убит е единия. Защото аз се справих самичък. Бия съм, а той го е страх да отиде там при другите. Естествено, ние биеме. Сега да не се зарежиш живот долу. Крис, какво правиш тук при приятеля ми, бе? Джойчка ми се е изключил. Пак е във форма. Ела, бе, къде си се скрил? Къде си се скрил? Ела да те хвана. Warhorn. Аз те убих без нищо. Защото съм най-добрия на играта. Пак не съм. Пак се сложил този батут. Малко и че се взе. Убих го аз. Пускай Warhorn. Къде ма стреляте, бе? Май си махнал Warhorn. Защо не го пусна като го имаш пак? Стреляте от тука, стреляте от тука! Скоро няма да победим. Този път от тука. Нема оцели? Скок. Зайо-байо си ти, зайо-байо си ти. Айде умирай, айде умирай, айде умирай, айде умирай. Добре. Не, няма да ме оцели, защото си беден. Не, нема цели. Той не може да оцели един. Давай! Браво!
5 на 2 бием. О, 4 ключа, thank you. 3 в 3. Снайпер, дагър, катана и това. Това го знам от на Вонстъра лоудаута. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Нашият е 259 и 80. О, мага, и този има горелка, и този има горелка. Приятел, и аз съм взел горелка. Мога да ти изгоря. Харе, умирай, умирай. Ти си слаб на играта. Този откъде има оцели, бе? Аз го убих. Този път дай енерджи. Това. И сега той е АФК. Не, той с пистолетчето му уби. Стъпя, пистолет му уби. Дай револвър. Просто ние сме добри на игра, затова печелим. И да умра, пак сме 6 точки. Оп, скок. Нищо не направих. Умирай. Штаколя. Оу, почти. Добри сме на играта. Оп, скок. Скок, кът зайчо, байчо. Не, що ми фърляш мъгла? Знаеш, мъглата за тебе не ти е позволено да ми фърляш. Добре. Оп, скок. Зайко, байко. То остане мой жертва. Мой враг. Ти си мой враг. Ти освен да фърлиш едно RPG, айде, ти вече изгоря. Аз го бих самичък без никой. Ами, 5 в 5 не съм играл. Зареждай по-бързо, че нямам цял ден. Какво стана, бе? Айде зареждай, знам, че е една минута и нещо. Не. Що пише, че имаме много време, бе? То няма да избере карта. Big Crossroads. Най-тъпата карта.
нас има още двама деца по 100 и нещо, пък при другите имат само един, дете е 100 и нещо. 153. Той ако ги прави, бе? Кво? Ние да не имаме хакер. Въй, хакере! Въй, ако... Не, няма да умреш. Фу. Да не е това момиче да ги е примахнало от сървъра. Къде сте, бе? Как? Сте пълни хакери за нищо. Не. Вече нямаме хакер. И аз накрая най-накрая да оцеля малко живот на някой. Този трябваше аз загубя. Но все тая. Хакера да не умираш? Не. Хакерът ги уби всички. Сега ги убие за по-малко от 10 секунди, видеото ще продължи. Давай, убивай, искам да продължи. Виж, и дай още 5. Добре, продължава. Едно в 7 взимам. Дано съм от седмицата някой. Почти. Но, кто? Constructions. Не chess. Chess не. Да, Constructions. Тук на 1.7 трябва да взема горелка и тя. Ма нямам скоро стрелям, като се кача горе. Скок! Босчето. Не ме убивай, не ти е позволено. Останах на мъничко живот от съм малко. Айде. Така се качвам. Дагер. Това пак е взел Energy Pistolsa. Я да видим. Не мога да служа да доближа. Не, пребих се. Не. Почти паднах от мапа. Но този път не. С какво го стреля този, бе? Къде го има този готин скин? Сега този стреля с Energy Pistols. Не, без много си тъп. Той се опитва нещо да бъгне. Този път няма да съм толкова малумен, а се кача тука.
Добре, добре, зареждай гориво. Не, то ще му оцели. Умирай. То се казва минигън. Давай, давай. Минигънът е най-доброто оръжие. Едно от най-добрите. Вой, то ще се фърли. Не! Играй си на компютъра. Не! Се приби. Този път тя ще взема някои пейтуинърски оръжия. Не, за свършени времето. Сега. Избирам горелка. Енерджи пистол. Това е медкит. Къде се криеш? Ела ми. О, ако не бях взел ръцете и горелката, щеш да е малко лошо. Аз не съм стигнал и за медкет. Какво правиш там, бе? Не. Не, граната ми свърли. Медкет. Тинг, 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 тинг. Не, защо, бе? То ще наби 5 на 0. Не го искам. Не искам да ма би 5 на 0. Ох, почти пак умрях. И нашите почват да губят. Не, как ме оцели, бе? Ти хедшот направо ми удари. Давай, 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 давай. Горелката. Че на всичко има скин. Давай. Айде, умирай, бе, умирай, бе, умирай, бе. Кот става, умирай, умирай, умирай. Само моля ли ще са били, Бейкинчо няма да играе. Бекона. Не, бекона загуби. Не, бекон, бекон, не. Бекон е. Ма ти не се научи да стреляш, бе. Тогава що си го купил RPG-то? Много е тъп този. И нашите тримата нямат интернет или са лехнали. Едно от двете неща е. Къде ми ги стреляш? Не. Не, защо ми го изстреля точно така? А, то се самоуби. Много е тъп. Добре, при мен екрана. Няма да ме стреляш. Какво ще ме тъпи стрелата са? Айде, бе, оцели ме.
Не. Не, защо ме оцели? Не. Ще пусна още една игра. Айде, мърдай се. 5 в 5 този път избирам. Снайпер. Дагери. Щях да взема лоудаута на Вонстъра. Ма той няма скин на дагери. Но аз имам. Те са карти. 7 лева от другия отбор. Добре, бик арена. Тук, така. О, само гадни оръжия изберат. Аз имам Flamethrower. Давай, аз убих. Не съм убил никой. Седмицата как е още жива? Тя не трябва да бъде жива. Всички се събраха срещу нея. Не, откъде ме оцели? Аз почти убих. Някой трябва ме изстреля или аз ще изстрелям, а аз не мога, защото нямам неща за изстрелване. Ей ти е малкото седмичка. Не, излага ма. Горелката, даде катаната никак няма да ти помогне. Убивай! ...334, даже и 7-7. Не! Уби! Нямат интернет. Не, просто левкат. Но имат интернет. Защото ги убиваме. И ги е страх да не си загубят твин страйковете, ма като левнеш пак ги губиш, защото се отказваш. Също като губиш. Не. Не, то с бърз райфъл ме уби. Какво правиш? Най-гадните оръжия има това. Ти пак снайпера си извадил, нищо не правиш него. Да. Навира си го в лице, вижда. Даже вече останаха двама. Много ми харесва. Все пак да не ми извадиш катана. Ма няма да ти помогне, казах ти. Защото трябва да е поне или снайпер, или револвър. И асаут райфъл. Като бърз райфъл също. Еми добре хора, това е беше днескашният епизод. Чао!